Thank you.
Oh,
Тук някъде има мишка, да знаеш. Купила съм ти изкуствена тор. Ще ти трябва за... сега известно време аз ще се грижа за растенията ти, за да не си замърсиш работа. Ти от кога не си излизал? Ехо. Ехо. Какво ще кажеш? Ако знаеш от колко време се чуде какво става в този апартамент. Всякакви супер странни звуци се чуват и даже един път видях ято гълъби да излитат през прозорец. И си викам, трябва да проверя. И дойдох, извъннах на звънеца, обаче звънеца не работеше. После почуках, обаче никой не ми отвори. И после си викам, ще отида при хазяйката да я питам. Кой живее тук? И тя ми отговаря, че никой не живеел тук от години. Защо го правиш това? Ако ти потребва тор, винаги можеш да си купиш. Няма смисъл да тормози животното.
Вчера се дипломирах и днес си тръгвам. Мястото е хубаво, ама не мога да си го позволя. Донесла съм ти подарък. Може да гледаш навън, да видиш, че не е толкова страшно. Красиво цвет. Ама това място ми трябва за витамини. Love.